Здравейте, хора! Ето го и подаръка за рождения ден от Мирослав. Поредният подарък, който ми праща. Вчера го вземахме и ще ви чакам в понеделник, 18 часа на стрима, да го отворим и да видим този път Мирослав какво ни е изпратил. Така че, 18 часа понеделник, ви чакам да го отворим и да видим заедно какви подаръци и кой ни е изпратил този път.